Здравейте отново! Това е една отводка, която правих тази година на един от тия кошери. И бяха се направили майка, нещо не харесаха или нещо стана и нямаше пило. Видях, че няма пило и от горните кошерчета, първото от което правих оплодно съндъче, е от този кошер там, се получи майка. Направи си тази година. Взех я и я предадах тука. Маркирах я. То така брутално я маркирах. Само секунда да видя. Да преместя. Рамките тука са малко старички. Ще ги подминя. И майката започна да прибели очичките. Маркирах я с червен маркер, защото друг нямах. Ето е майката къде седи. Казеха да я облизват. Даже в момента снася. Казеха да я облизват. Взе, че са съживи. Хукна. Викам, те ще убият. Ама не. Сега ще пробвам да дам малко надолу. Да видим дали ще се види. Давайте. Сега бяга, защото е светличко за нея. Ето е. Красавица. За да мога да я виждам. Червел. Но ще трябва да си купя и другите маркери явно. И така. Тук да видим само пилото. Опа! С една ръка малко зор. Не знам дали се вижда, но почнава. Ето го. Да снася. Майчето работи. Та, радвам се. Имам още три от едното съндъчетата. Нещо не се получиха. Няма пчели. И така. Тук ги прибираме. Просто за сега за топлината. Лекичко. А оттатък, откъдето я взех, вече са си направили маточник и чакам скоро да се излупи след 2 седмици и да почне да снася. Тая рамка е стара, ще се замине. Живот и здраве, да? Лавандулата цъфна. Там са малко на прелката. И така. Онези също са от отводка, мисля, че от този кошер. Две отводки и няколко съндъчета съм взел. За оплодни съндъчета. То така. Ами, това за сега. Продължаваме след малко. И така, тук съм в детската градина. Тези тук не се получиха. Да си направят майки и пчелите нещо стана с тях. 1, 2, 3, 4, 5. Този петия няма майка. Другите си имат. И от този, където взех майката, където я показах преди малко, където маркирах червено. За вас преди няколко минути, за мен доста време. Доколкото знам, майките си познават съндъчетата, затова съм ги боядисал в различни цветове, нюанси и така нататък. Не, че те не си ги познават, но така, сега ще го отворя. Считам, че направих една грешка, когато конструирах стойката, но може би наесен ще се коригирам. Ей тук така, от арматура ще се заваря една поставчица, като свалям капака, да мога да го оставя тук, а не да го фърлям, ето е така, на земята. Така, тези са си направили, да, тук имам хранилка, където да подхраня самите пчели. В... Опа! Така. Това е старата ми къща. А тук има буклуци, които са за горене към парогенератора ми. Така, ето ги. Ето го съндъчето. Така. Това е взето от първия кошер. Долу. Ето бяха много люти. Така, полека, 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 полека. И тук мисля, че са си заложили или са лъжи маточници. Което е най-вероятно, да. И тук има малко пило. Тя майката успя да снесе. Както се учих от един колега, бат Красил, той каза, че трябва да си пронесе майката тук. В оплодното съндъче. Така, нещо се разполивих. Така. Хоп,
ето ги тук. Даже са сложили малко мед. Ето и така. Новата бодра смяна. Лекичко да поставя. Хоп. И ето тук трябва да е маточник. Само тя да ги избутам назад. Така. Тук също малко пило и мед. И ето ги няколко маточника. Ето този и други два. Оставям ги на произвола на съдбата, т.е. да могат сами да се определят коя ще бъде най-здравата. Според мен това е един от най-правилните начини за пчелите, поне за сега. Вирят дупетата, че нямат майка. Ух! Дурки! Ето какво представлява долу. Една мрежичка за вентилация. Боята е на една българска фирма. Но нещо така ми харесва. Няма да правя реклама и антиреклама. Само ако много ме вбисят, върши се работата. Втора година, трета година е. Ще разберем. И така. Старата къща, която трябва някой ден да събарям и да приправям. Идеята е тук да имаше гараж, но с пчелите отпреди някой да строи. Да дойде строител, сам ще си го правя най-вероятно. Може тук да направя едно малко цехче за пчелите. Но ще видим. Живот се трябва да има. Да, така. Детската градина и задното дворче. Ами, лекичко да ги затворя. Ще трябва да дойдем, сипя малко сиропче, защото все пак да ги засиля, пък ако прикаля, лошото е, че ще натрупат и майката някъде с нас. Пък такива малки рамчета няма как да ги центрофугирам. Така, чао за сега и до нови срещи!